Изкачваме стълби, ровим по телефоните. Това ми е първото състезание от 30 години. Не разбирам. Как да победим? Как ще ставаш шампион? Не разбирам, стресиран съм вече. Много се стеста това. Това тук до мен е зелена тъпка. Сега. Пише, че се 1300, аз съм ги брал като малко повече. Виждане. Успях! Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Съм получил аз. Сам се сграмотен. Грамотен съм. Вече съм грамотен на столите. Ейхал! Свежо, да. Ягодки по-евтини са от черешки. Много хубаво мероприятие. Трудничко е, но лесни неща няма. Страхотно състезание, останахме много доволни и до година ще повторим пак. Олимпийския принцип. Това е важно. Стига до финала, вземе грамотите. Това е най-важно. Да сме в спорта. Радваме се, че младите хора на Шумен излязоха и казаха, че могат да са не само на барчетата, но и да спортуват активно. Успях да се преборя за първото място в категорията, благодарение на колезенето, на издържливостта, и това ми даде сила и на стъпалата да преборя първото място при ветераните и второ място в генералното. Благодаря на Декатлон, че се включиха с толкова много изненади за шуменци. Предстои раздаването на наградите за томболата, на Мегле за техните страхотни напитки, Бумак за водата и подкрепителния пункт, The Bakers за техните брускети и на всички участници, разбира се, че приеха това предизвикателство да се раздвижат в мързеливия неделен ден. Аплодисменти, снимки. Честито на Цоня. Искам да ви кажа, че тук на стълбичката са хора, които не може да не познават по-голямата част от вас. Галин всички го познават, а другият господин, това е Цоню Пенев, който е организатор на една доста сериозна организация Зелена стъпка. Заповядайте и на неговите мероприятия. Аз искам да го питам, Цоню, от коя страна е по-добре? Ами да стълбичката е доста по-добре. Много по-спокойно е, но най-добре е да състезава човек. Да бяга или да кара колело. Кой? Най-отдолу ще е Заповядайте.
приятел. Искате ли да спечелите това колело? Тогава да изтегнем! Димитър Димитров. Браво, честито! Това се казва късмет. Браво! Разочарование за Нико Сметка Други. Благодарим на всички за участието на нови срещи.